Залата на кукления театър в Силистра ще остане празна поне до края на месеца. От трупата са свалили няколко представления и са притеснени как от тук нататък ще правят нови спектакли и ще ходят на турнета. Може би около 80% от персонала не е вакциниран, не желая да се вакцинира. Има възможност нашия екип да бъде тестван преди всяко представление, но се оказва, че хората с възможност да посещават при тези условия нашите представления са много малко. Подобно е положението и с голяма част от останалите културни институции в Крайдунавския град. Природно-научният музей в резервата Сребърна ще е затворен за неопределено време. Ние сме длъжни и сме взели решение екипа да затворим, защото да осигурим безопасност на гостите, които идват реално. Защото те са длъжни да дойдат с сертификати, съответно с тест или преболедували, а ние няма как да искаме такъв, при положение самите ние не можем да представим такива тестове. Вървя по пътя да си сложа ваксина, смятам, че това е едно от решенията да има работещ музей. Надеждата е повече хора да последват този пример, за да могат културните институции да заработят отново.